Здравей, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, вие сте с Интералия, предаването ни за изкуства, култура и общество. Радвам се, че за пореден път съм тук с Ники. Здравей на теб, Ники. Здрасти, Васко. И днес продължаваме нашата, вече превърнала се в многосерийна поредица за бавното живеене, в която след първия епизод, който беше манифест на тази философия или идеология, както и да решим да я определим, след това вече разнищваме конкретни теми, така че днес ни се е паднало да си говорим за една тема, която специално мен и професионално много ме засяга и затова ми е много интересно да видя какво мислиш ти по тая тема, и това е бавното образование. За контекст, особено на хората, които ни слушат за първи път или на тия, които ни слушат отдавна, но просто не е ставало дума и нямат идея, когато не записваме с Ники епизоди на Интералия, аз преподавам философия в гимназия на десетокласници, и то на чужд език, което всъщност няма чак такова особено значение последното. И за това вече 7 години, откакто съм в образователната система, но от другата страна, стига толкова само като ученик, сега като учител, който също гледа да се учи през цялото време, се интересувам много по-глобално от проблемите. Учениците, ноторно известни с това, че се интересуват от проблемите, които конкретно ги засягат тях, най-вече как да им напишат шестица за края на годината, по възможност, като са впрегнали възможно най-малко усилия. Да, да вземат стипендия. Да вземат стипендия и така нататък. Нали, знаеш там, господине, моля ви се, ако ми пишете шестица, ще имам 5,50, ще мога да взема стипендия, какво може да направим в последния час, след като цяла година спах. Какво може да направим, да, класическа фраза. Класическа фраза. Тя продължава и в университета, но там вече придобива ни много по-мрачни, много по-неприятни оттенъци твърде често. Богу, в училище сме като цяло благословени с защита от подобни неприятни недоразумения. Да. Та, бавното образование, макар че може би така на пръв поглед, на първа мисъл е темата, по която си представях, че мога най-много да кажа, когато седнах да мисля за нея, се оказа, че може би е проблема, който ми е най-малко ясен, въпреки че професионално се занимавам с това нещо. И не мога да дам точен отговор защо се получава така. Може би до голяма степен и като преподавател съм ангажиран с много текущи проблеми и просто ми е останало по-малко време да мисля доколко една такава философия е възможна. Може би аз се старая по един или друг начин да прилагам някои от принципите, но до момента никога не е било толкова осъзнато, че да си кажа, аз се възприемам като пропонент на бавното училище и искам образованието да бъде точно такова маркирано. Даже бих казал, че имахме един преподавател в университета, макар вече, който примерно цял семестър ни занимаваше с един въпрос, който е, да кажем, три въпроса от конспекта по вещно право. Става дума за владението. И много му се чудех на него, защо е толкова забил конкретно в тая тема, която, разбира се, има си там своите тънкости, не е толкова ясна, но поне има написано достатъчно, ние сме го изчели, обсъждали сме го, и той въпреки това час след час след час, без да бърза, ни караше да мислим върху този проблем. Сега по-късно вече, като завършил юрист, пък оценявам до голяма степен факта, че той отделил толкова време на един единствен проблем, защото много от другите правни знания са се изпарили отдавна от съзнанието ми, след като не ги употребявам ежедневно. В работата ми като учител по философия, очевидно, вещното право играе незначителна роля. Само от време на време, като правя разни базици с учениците и когато си говорим за отношенията, които имаме като граждани помежду си, защо не си взимаме просто вещите един на друг по-силния и тъна, в един много отдалечен контекст. Въпросът е за владението, все още си ги спомням много добре, именно защото сме ги обсъждали пак и пак и пак и пак. И това повторение наистина, както гласи известната пословица, се оказва майка на знанието. Това не винаги е така. Нали, знаем и там другата страна, че повторението води до известно затъпяване, става скучно. Аз си признавам, че много от упражненията ги пропусках с този конкретен преподавател, защото в един момент си казвам, какво аз, ако вляза и за десети пореден път си говорим за едно и също нещо, направо не знам, ще си прережа вените. Нали? То е някакъв страшен ужас. Така че, може би, сега, особено пък и за някой, който не е слушал предишните ни епизоди, е хубаво да кажем, че
бавното също си има лимити, че бавното образование не означава някой преподавател, който говори много бавно или пък повтаря едно и също нещо и много бавно прогресираме в конспекта, ами просто се основава на някакви принципи, които противостоят на традиционно забързания в ден днешен живот. Защото със сигурност живота в момента е на обороти, каквито ние двамата сте в нашия съзнателен живот сме виждали, не знам, може би десетократно по-бавни във времето ни, в което сме били ученици. Което да. Ми се иска да кажа, че е било по-скоро, отколкото всъщност беше. Но си минаха едни 15-ти години. Учим се цял живот, нали така казват? Така, че... Е, да. Ученици в средното образование. Ай, не, нека да се фокусираме там. Иначе ученици на живота, дай Боже, до края. Да гледаме по-оптимистично да, на нещата. Тук всъщност, както каза това, една скоба просто ще отворя, че ми се струва по много необективни и просто по лични мои наблюдения, че се увеличава броя на по-възрастни хора, които се захващат да учат нещо. И това според мен е много яко. И самия факт, че има хора, които могат да го направят и след това, че го правят, мисля, че е много позитивен. Но за това, което казваш за бавното образование, ами, то в много случаи е систематично образованието, поне в нашата система и може би в всъщност във всяка система, нали, образованието е систематично, но понякога може да не е чак толкова ограничаваща самата система, но малко или много в стандартното образование в България може би на теб ти е по-трудно да правиш неща извън някои рамки. Така ми изглежда отстрани. Не мога да кажа дали е така. Майка ми учи така всъщност и така ми изглежда, да, в досега ми с приятели, роднини, учители. И винаги съм се представял, че би било много яко да правиш каквото си искаш като учител в гимназия, примерно. Но в някакъв момент виждам, че не е изцяло така. Трябва да спазваш някакъв учебен план или най-малкото. Има много очакване, които дори не са само от родители на учениците, ами и от самите училища, инспекторати, министерства и така нататък, които ти със сигурност можеш да кажеш по-добре с това, но по някакъв начин те ограничава, така ми изглежда. И това не е задължително, но лошо предполагам. Има някаква... вероятно има причина да сме стигнали до тази организация на образованието. Аз между другото имам няколко години опит като преподавател в частна школа, където е по-различно. Но и там не беше много бавно. Там даже имахме пак по, може би, сходни причини. Преподавах езици и хората си плащат билота за себе си или за децата си да учат. И те очакват нещо за мен на това. На това. И горе-долу трябва да минем определен материал, каквото и да правим в някакъв момент. Да, те някои дори се сърдят, ако в един момент се окаже, че изоставате, дори в частната школа, ама тук ние трябваше ли вече да сме стигнали до еди какво си. Да. И в тези ситуации понякога няма много какво да направиш. Опитваш се по най-добрия начин за времето, с което разполагаш, което не е чак толкова много, да преподадеш това, което... което трябва и може би свободата ти е вече как да го направиш в рамките на... се зависи колко гъвкав си от към учебници. Нали, сега има малко повече свобода в това отношение, може би. Но доколкото знам при вас в училищата учебниците са... не ги избират, не си ги избирате вие, нали? Избират всяка година от комитет или нещо подобно. И... Избираме си ги. Избираме си ги. Сега направиха една... тук мога да отправя лека критика в нашето предаване към държавната политика, че сега учебниците ще бъдат и безплатни от 8 до 12 клас. До сега до 7 клас бяха безплатни, което е страхотно. Критиката ми не е по отношение на това, че учениците няма да плащат пари. Но се оказа, че всяко училище трябва да си заяви учебници, т.е. ние учителите минаваме през всички възможни издания на отделните издателства, избираме едно и следващите 3 години ние сме обвързани с него. И аз мога сега да заявя нещо, не дай си Боже нещо да се случи, примерно
тежка болест да ме отдели, някой да трябва да дойде да ме замества и той изобщо да не иска да работи по тая програма, но това са учебниците, които сме заявили, той е обвързан и е длъжен да работи по тях. Може аз по някакъв начин да се разочаровам от работата с тях, но в следващите хикс години, в случая 3, съм вързан изцяло с тези учебници, които съм избрал. И това също, между другото, е поредната просто ригидна характеристика, защото опира до това. Нали, колко, колко можем изобщо да кажем, че учителя има някакво господство или не, зависи много от това колко съответно авторитарна или демократична е системата ни, колко базирана на традициите или по-скоро прогресивна е. Да. И нашата си е типично, аз бих казал, силно централизирана до степен на авторитарност, каквато в малко сфери се вижда, защото, нали, знаеш, няма такава, няма такъв тиранин като малкият тиранин, т.е. в някое училище е напълно възможно някой, да кажем, директор да реши, че ми не, тук аз, каквото аз кажа, това ще стане и с него не може да се сравнява никой отвратителен гаден тип в публичното пространство от каквато и да е скала, защото този малкият човечец, който е хванал малко власт, обикновено е абсолютно съкрушително безскрупулен в начина, по който употребява. Традиционни сме, изостанали сме малко в това отношение. Ами в такъв случай може ли да кажем, че бавното образование е някакъв, както и предните епизоди, които записахме, си говорихме как всички тези бавни течения са малко реакция на това бързо, за което ти в началото спомена. Тъй тук изглежда сякаш бавното образование като мотив е реакция на забързаното, аз бих казал ежедневие направо, не просто образование, то просто пасва, нали, всичко се опитваме да го напаснем на това бързо ежедневие, включително и образованието. Да, точно така, то е толкова ценностен, колкото и естетически избор на обществото, какво да бъде образованието и съответно по-скоро по-бързо или по-скоро бавно да се окаже. Аз виждам обаче няколко разлики с предните бавни движения, за които си говорихме, за кино, за литература и храна и така нататък, бавни, така. Като цял бавни. Я кажи, интересно ми е, къде така най-много ти се набиват на очи, да ги разчувъркаме? Да, ами, може би са два аспекта, по които го виждам като различно бавното образование, не негативно. Единият е, че в предните епизоди много често обвързвахме бавното с нещо по-старо, като било то, може би, някаква реликва от едно по-забавно общество. Както беше направо да дам директен пример, да четеш книгата на хартия на верандата, откъснат някъде от света, срещу това да слушаш на скорост 1,5 аудиокнига. Да, или тези бавни течения, за които говорихме покрай Arts and Crafts, движението, да, за занятия и изкуства, нали, които ги правиш по-бавно, само да кажем, плетене и прочие неща. Или дърводелство, които сякаш стават, добият пак някаква популярност. Може би в някакъв момент на хората им писва също да стоят на компютъра да работят и искат да се върна към нещо по-активно. Надявам се. Но тук при образованието виждам някаква полза от технологията за забавяне на образованието. За сега сякаш се ползва за забързване, обаче т.е. улесняват, да кажем, изпитването. Изпитването, може би е добре да кажем, че оценяването, може би е по-точният термин, съществена част от съвременното образование, съвременното конвенционално образование. И може би една от основните критики от страна на бавното образование към него. Точно така. Но технологиите биха могли да направят образованието по-асинхронно, което може да е по-бавно. Може да е по-бързо, може някой да се затрупва по цял ден вкъщи на компютъра да кара курсове в YouTube или Udemy или където и да е и да полудея накрая. Нали? Това не е забавене особено. Да. Но не, разбирам те, хипотетично образователните ресурси вече не са само в класната стая. А ти, ако
проблемът ти стане интересен, можеш вкъщи в свободното си време да продължиш този обучителен процес много по-лесно, отколкото беше преди, където достъпа, да кажем, все пак беше в библиотеката на читалището, защото там имат книга, която е по този въпрос. Да, тук ми се вижда, че има някаква полза от технологията за забавянето на образованието, но може би трябва да все пак внимателно да се, да се гледа на тях. А другата разлика е, че има, аз на мен поне ми се струва, че има някакво движение да се забавя образованието от гледна точка на това да се изкарва от училищата и институцията по някакъв начин, да става малко по хората по-често да си учат, примерно, сами децата вкъщи. Не казвам, че, че това е добре напременно, че, или че е по-добре. Ако питаш тук някой от учителите, повечето ще кажат, Боже, опази, по-добре не. Аз не съм далеч от това мнение също. Ами то е много трудно да го прави това човек и също време да трябва да работи най-малкото. Така че това изключва много хора. Но да кажем, че има хора, които се стремят към нещо такова. По някаква причина не харесват институциите. Това много често е съпътствано и с... нали, все пак сме рацио, да кажем, с по-ирацио неща. Да. Но така, но часовете ако... по астрология, нали? Да. От да. Дома. Може да са много неща. Може да са много неща. Но да кажем, че може да погледам като така наречен homeschooling. Не съм сигурен на български как би било най-добре. Домашно образование, да речем. Или домашно училище, не знам. Като нещо, което може, се случва и е постижимо в някакви ограничени ситуации. Аз бих казал, че не е непременно лошо, но е много трудно да се... По-скоро очаквам това. Да, много трудно да се постигне добре. Имаше един много добър филм, фантастик... А как се казваше с Виго Мортенсен? Кептън Фантастик с Виго Мортенсен, да, който много деликатно показва позитивите и негативите според мен на това. Препоръчвам го. Най-вече десоциализацията, която е очевидна от самото начало, нали, на филма и един от основните въпроси вътре. Да, ако кажем, че технологията може да е малко по-различна при бавното образование от спрямо бавните занятия и така нататък, общото е, че това, че пак има някакво гледане назад, може би. Само, че на мен другата разлика, за която споменах, нали, от двете, ми се струва, че ако гледаме назад към образованието, то е образование в килийни училища, манастири, джами, още в много страни се практикува. И не казвам, че е лошо, за времето се е било много добре, обаче не съм сигурен, че би било добре да се върнем към образование, където децата са разделени по полове или, примерно, момичетата не могат дори да няма достъп дори до образование, което е било до преди 150 години, примерно. От тази гледна точка, едно връщане на ретрообразованието ми се струва не толкова добра идея в случая. В никакъв случай. И си мисля, че бавното образование, ти всъщност тръгна в тази насока, че едно от ключовете неща при него е това, че имаш повече свобода. От една страна и ученика, и учителя. И ако тръгам от това, ти какво би добавил друго като характеристика на бавното образование? Ами, сега ще ти кажа на базата и на един текст, от който започва цялата работа с бавното образование, защото без този текст, може би в момента щяхме да си говорим за различно нещо. Това е една много хубава статия, която се казва It's time to start the slow school movement. Време е да започнем движението за бавни училища, 2002 година на Морис Холт, който конкретно говори за Съединените щати и какво се случва там, но това е, мисля, че първия текст или поне първия голям текст, който официално призовава за такъв тип бавно образование или бавно училище, сравнявайки го точно с това, което през 80-те години се случва в Италия с Макдоналдса, който отваря, и Карло Петрини, май се казваше, той е италянец, който започва slow food movement, да, за бавната храна, и съответно цялото бавно движение, нали, се заражда покрай това. Морис Холт започва текста си с една история, това е историята на Кол Портър, буквално с две изречения. Казва, Кол Портър си тръгва от училище на 12 или 14 годишна възраст, защото тук майка му казва едно, пък то май се оказва, че е различно, и това е защото тя, собствената му майка, е насърчавала той да се занимава повече с музикалния си талант, който очевидно училището потиска.
И в това нещо виждаме, не то казва, Морис Холт казва, слава богу, че майка му го е подкрепила в това да напусне училище. Нали? Това не е нещо, което ще чуем да се казва в момента. Въпреки, че знаем и за други случаи, Куентин Тарантино е може би другия известен случай за някой, който е стигнал до някъде в образованието си и после му е теглил една, с извинение, хубава майна, за да може да се занимава с това, с което е много добър. И наистина много хора, които са добри майстори в тяхната сфера, те нямат нужда от това униформено образование, в което имаш едни кутийки, едни предмети, с едни хорариуми, с едни оценки, които трябва да изкараш по тях, но пък все пак не можем да не признаем на това традиционно, нека да го наречем традиционното, защото в момента това е нашето традиционно образование, не можем да не му признаем, че то пък е причината в света всъщност в момента повечето хора да могат да четат и да пишат и да смятат. Да, абсолютно, да. Нали? Грамотността е... То е демократично образование от гледна точка на това, че наистина засяга демоса, засяга целия народ. И като нещо, което засяга целия народ, точно като демокрацията, и това демократично образование страда от същия порок, който е, че в крайна сметка, когато ти трябва да обгрижиш абсолютно всички, качеството ти неминуемо се разводнява. Да. Сигурно най-доброто образование, което някога е било давано през изобщо историята на образованието и до ден днешен, е частното образование, което са получавали супер елитите, които за техните деца са наемали там за младия граф, нали, един инструктор по музика и по математика и по изкуства и по не знам си какво, и е работил въпросният човек с такива тутори, които са му обръщали внимание конкретно само единствено на него, за да развиват неговите таланти. Тук има едно друго лице от това обаче, че и то пак може да се гледа и позитивно, и по-негативно, че така децата са малко по-ограничени от към социални интеракции. Абсолютно. Това не винаги казвам негативно, защото според това в каква точно среда се сложи на дете, около него, нали, тези социални фактори може да не му влияят толкова позитивно, но има потенциала да бъде много позитивно и е необходимо до някаква степен. Точно така. Значи то като качество може да е било най-задълбоченото образование, в този смисъл най-доброто, ако гледаме задълбочеността, но всъщност не можем да кажем, че е било по-добро за човечеството, отколкото това, което имаме в момента, и дори по-добро конкретно за обучаемите, отколкото това, което имаме в момента. Особено ако говорим за средно образование, защото аз тук бих казал сега и като човек, който естествено работи в тази сфера, на мен това най-много ми е на сърце и най-много ме интересува. Аз мисля, че истинското човешко образование, т.е. да се образоваш като личност и да се формираш като личност, се случва в училище. Ако на 19 години те първа се формираш като личност, малко си закъснял, изпуснал си там влака. Разбира се, в университетските години ти ще доразвиеш много от качествата си, ще се откажеш от някои, които вече не ти харесват. Не знам при теб как беше, обаче аз много добре си спомням смяната на средата между училището ми, където вече съм влязъл в гимназията в една роля, и университета, където никой не ме познава и мога да вляза във всяка друга роля, колко много ми позволи да сваля от себе си една тежест. Буквално една роля, не кой съм аз, а каква роля съм играл до сега, и да кажа, ох, слава богу, сега тук в университета няма ми се налага вече да бъда този човек непременно. Да. Ще бъда друг, ще бъда известен с друго и така нататък. И естествено, също, слава на вселенските сили, и от университета насам сме се променили неминуемо, нали? Това развитие на характера продължава, но устоите на характера в тая възраст между 7 години и 19 години, докато ходиш на училище, в тия 12 години се поставят едни от според мен най-стабилните представи за света и съответно ценностни някакви съждения, които стават трайна част от характера на всеки един. Да. Съответно, израстването около други хора е изключително ценно преживяване, защото той е граф, после той е живял в общество на други млади графчета, графини, виконти, барони и така нататък, нали? Които са били обучени по сходен начин и съответно са могли да сравняват опита си. Да. Ма той не е имал толкова много досег с обикновения човек, с рибарите, конярите и така нататък. А в момента един средностатистически човек има постоянен досег с всякакви хора в обществото. Нали, пак има някакви елити. Продължават да съществуват и частни училища с особен вид образование, което се опитва да бъде различно, прогресивно и така нататък, но много често те си остават затворени кръгове, в които те продължават да комуникират помежду си, както са братствата. Нали, ние сме имали един епизод,
Мисля, че с теб си говорихме за тайните клубове и така нататък. Преди то вече беше година и нещо, нали? Година и половина. Там разни, които завършват най-вече в университетите, в Ivy League, нали, в Съединените щати, които са. Богатите елити. Те иллюминациите може би са най-бавното образование. Виж колко векове още се... И се образоват, и се образоват. Та говоряки за това, нали, основавайки се на този текст, но естествено и някакви собствени размисли, които има, аз текста ще го пусна да го прочитат, нали, хората, които искат да го прочитат. Слава Богу, от 2002 година има го в публичното пространство отдавна, и сканиран, и на чернова, набран и така нататък. Горе-долу можем да кажем, че има три задължителни елемента на това, което можем да определим като бавно училище или бавно образование, когато говорим за училище. И те са относително нисък фокус, поставен на оценяването. Ти го спомена вече оценяването. В момента нашето училище, политиката, която е възприело, нашето казвам, даже им пред не само българското, а глобално световното училище, е възприело една политика, в която ти оценяваш конкретно усвоено знание с конкретни инструменти. Значи аз имам тест, устно изпитване, писмено изпитване, активно участие в час, каквото и да било, и с него трябва да измеря, каквото там учебната програма ми е възложила. Аз между другото нося една учебна програма по това, което преподавам, да видиш след малко колко много неща има включени в нея, нали, за какъв хорариум и така, и така нататък. Mm-hmm, значи, да. Слаб фокус върху оценяването. Тоест, би следвало бавното, за да осигури спокойствието, за да даде възможност на всеки ученик да се движи с неговата скорост, да не се опитва да стандартизира изпитванията. Mm-hmm. Да няма, вижте сега, на 4 ноември всички правим едно контролно, пък който докъдето е стигнал и както се е представил, оценявам ви. И това, имате две оценки за срока, сори, че на тая първата половината сте се изложили, нали? На втората, каквото успеете да поправите, поправите и после действаме нататък. Mm-hmm. Това е едното. На второ място, учителя да има по-голяма автономия. Аз ще се върна към това, когато ти отворя учебната програма, да видиш за какво става дума. Ти това също го спомена. Нали? Каза, до каква степен учителя може свободно да организира този процес. Mm-hmm. Истината е, че учителите, които искат да спазват закона максимално, така както правилата са поставени от министерството, от институции, които все пак програмират цялото образование на държавата, би следвало да бъдат свръхограничени. И учителите, които нарушават тия права, т.е. тия правила, тия установени рамки, с малко партизанската се чувстваш. В смисъл така, тук ние сме едни хъшове, нали, борци за свобода, свободна организация на времето. Вижте сега, да, момчета и момичета, знам, че в учебния план пише, че трябва да си говорим за теория на обществения договор, ама това са бла-бла, затова дайте да си поговорим за тая тема, дето от миналия път я чопкаме, пък не сте я разбрали. Герила образование. Герила образование, точно така. И на последно място, това, което мисля, че би осигурило бавното образование, е също ти го спомена, по-слаб контрол. Нали, не просто учителя свободно да може да разпределя този материал и всичко, ами да, като цяло и да има по-малко институции, които се занимават с него. Защото сега един учител на какво е подложен? Традиционно учителя стои под директора. Тоест, директора все пак, определяйки политиката на училището, си следи неговите учители какво правят. Някой учител, за да направи, да кажем, да заведе учениците в парка, където да проведе урока, открит урок някакъв такъв, т.е. на чист въздух, защото открит урок означава друго нещо. Това е отворен урок, в който всеки може да дойде, да присъства, да види и така нататък. За да направи един открит урок също. За да направи нещо любопитно, интересно. Вместо 80 минути аз да ви бърборя, да ви заведа за 80 минути, което са еквивалента на 2 учебни часа в музея някъде. О, в Макдоналдс, да, за да видим, видим бързата храна и бързото образование. Как? Къде ще работите? Като си търсите първата лятна работа и така нататък. Но да ги заведе в един музей, нали, и да им покаже разни неща. Аз много бих се радвал, нали, да знам, че учителите по биология ми могат да си отделят от времето и да ги заведат в един природонаучен музей, където да се видят тия животни, всичките, които им зяпат някакви картинки. Нали, по-изобразително в галерия. По-изобразително в някоя галерия, някоя интересна изложба и тъна. Това се случва. Всичко това се случва с разрешение на директора. Значи директора е първия ценз, който там трябва някакси да бъде неговия ценз, да бъде даден. На следващото място имаш районно управление на образованието, което са едни тъй наречени експерти. Това звучи много институционално. Институционално е, точно така. Това са експерти, които си отговарят за съответния град. Примерно София град си има РУО София град.
РУО София град има началник и има експерти, които са разпределени в различни ресори, които са свързани с учебните предмети. Примерно, има експерт по философия. Госпожа Майя Митренцева, която поздравявам, ако слуша този подкаст, нали, ние си се знаем, аз съм чето по философия, тя ми е нещо като не началник, но така един наблюдаващ държавен представител от горната институция. Госпожа Митренцева във всеки един момент, или който в конкретния момент заема нейния пост, може да дойде и да ми направи проверка на часа, което означава, че когато пристигне, аз трябва да дам план на урока, който преподавам. Разпределено времето, тък-тък-тък-тък-тък по минути, какво, колко е планирано, как, защо. Цел на урока, очаквани резултати, какво трябва да усвоят ученици. Тя си една много сериозна бланка, която се предполага, че технически всеки учител би трябвало да има разработен за всеки един урок. Тоест, ти не просто влизаш да си говориш някакви работи, както много често сме свикнали, аз от моите учители, ти от твоите учители, моите ученици от мен и така нататък, нали? Ами, би трябвало ти да влизаш със стриктен план, със стриктно поставени цели и на края на урока, със всеки клас, ти да поставиш оценка на собствената си работа и да кажеш постигнати ли си тия цели или не, доколко са постигнати и не и така нататък. Така, и освен РУО, където има експерти, има и НИО, Национален инспекторат, който пък създадоха го преди няколко години. Сега тук знам, че като човек, който е вътре в системата, може би не е супер да го казвам, но за мен една категорично безполезна институция, която всичко, което прави, е да внася някаква, не знам, някакво напрежение, което е категорично излишно в тази система. Те като Национален инспекторат имат едни много сериозни критерии, на базата на които инспектират целите училища. Ние минахме през такава проверка. Целта е всяко училище на всеки няколко години, 4 струва ми се, да минава през такава проверка, като трябва да покрие едни критерии, които се оценяват процентно. Идват трима експерти от НИО, които са наети специално за тая цел, имат си инспектори, нали, естествено инспекторат и така нататък. Та идват тия хора, правят едни интервюта с директори, в продължение на една седмица влизат в часове по програма, за да проверят как се осъществява учебния процес, оценяват материалната база, нали, общо взето нещо, което е на теория може да бъде хубаво, но то е поредната рестрикция, която е поставена пред това, ти спокойно да можеш да си водиш учебния материал. Защото, виж сега, едно от най-успешните неща, които аз направих тая година, абсолютен късмет, беше с една тема за справедливостта. Трябва да им говоря за Джон Роулс, което аз се радвам, че е включен изобщо в учебната програма. Джон Роулс, защото е страхотен, много интелигентен философ и, нали, важна теория за справедливостта има негова. А и неговата теория за справедливостта говори за нещо, което се нарича The Veil of Ignorance, плащана или булото на незнанието, в което ти едва ли не трябва да се отделиш от знание за себе си, да направиш едно съждение, какво е справедливо за едно общество. После булото се маха, ти изведнъж придобиваш едни характеристики и отиваш това общество, за да живееш. Залога на Джон Роулс е, че така, когато правиш правилата, когато ги създаваш, ти ще се опиташ да дадеш на тия, които са по природа или по някакви социални дадености най-прецакани на теория, ще им дадеш възможно най-големите възможности, с които да компенсираш по някакъв начин. Защото, нали, дърпа се завести, значи ти се оказва, че си, да кажем, в възрастен човек, пенсионер с лошо здравословно състояние. Нали, тоест, до някъде ти няма да залагаш, че ще се паднеш в най-добрата хипотеза, ми ще си кажеш, какво ако аз се падна, еди, какво си, ще се преживееш по някакъв начин, емпатично, опита на други и ще търсиш как тия, които са предсакани, да бъдат малко по-нависоко. Та хрумна ми много интересна идея, точно преди часа, в който ще ми преподавам Джон Роулс. Аз обикновено им разказвам, нали, какъв е експеримент, там оригиналната му позиция и така нататък, и така нататък. Ми хрумна следното нещо. Ще се оправдава с един от класовете, че сме ядосали много и заради това съм решил, че ще напишем по още една оценка на всеки от учениците във всички класове. Но вместо аз да се занимавам да проверявам писмени изпитвания, им съм ги разделил на случайен принцип в категории. Всеки е получил някакъв цвят и всеки е получил някаква фигура. Има три цвята и три фигури. Окръжност, триъгълник и квадрат, синьо, червено и зелено са цветовете. Тоест всеки е примерно, ти си син кръг, аз съм зелен триъгълник. Тия фигури като брой са разпределени между учениците в класа и има много малко, които са предсакани, които ще имат относително ниски оценки
и относително повече, които биха имали високи оценки. Да. Насляпо обаче, всеки без да знае коя е неговата фигура, трябва да разпредели едни точки, така че да увеличи оценките на... На практика да раздаде точките между различните цветове и различните фигури. Малко е сложно да го обясня, много време би ми отнело. Но такава е една интересна заигравка, в която изведнъж те се оказват точно в ролята на симулация на булото на незнанието и на оригиналната позиция. Те трябва да кажат какви оценки да получи всяка комбинация от цвят и фигура, но не знаят те кой цвят и коя фигура са и съответно почват да бистрят най-интересните справедливи разрешения. Сега да гледаме ли тук повече хора в класа да бъдат облагодетелствани, да гледаме ли тия, които са по-прецакани, да ги дигнем тях към средата. Това не е играта малко, може би. Да. И чак след това им разказах, нали, за Джон Ролс и за неговата, за да разберат, че те са изживели на практика някаква съвсем малка форма на това нещо. Да. Но ето тази идея ми хрумна вечерта преди да преподавам урок. Ако аз трябваше на този урок да бъда стандартно това, което е плана ми, което съм преподавал предишните 5 години и така нататък, и просто се съобразявах с тази учебна програма, никога нямаше да се получи. И мисля, че ето тази свобода, креативната свобода, както за учениците, така и за учителите, е изключително важна за това, което можем да наречем бавно образование. Защото бавното образование, нали, то предполага да бъде едно осмислено образование. Аз на Джон Ролс е част от тема. Тази тема трябва да се предаде в 40 минути. Тази симулация и обсъждане ми отнеха 80 минути. Тоест двата часа, които имам за седмицата с тях. Да. Обаче, после те постваха в Инстаграм, спорили са помежду си, ми казаха и седмици по-късно ми казаха, че това е най-якото нещо, което са правили някога. Изобщо не са очаквали, че ще има такова нещо в училище, колко много са влезли във филма, как им е било интересно да видят те самите по-скоро как биха постъпили и какво наистина приемат за справедливо, защото това е една практическа ситуация, в която ти трябва да приложиш една теория на практика и да кажеш, това е най-справедливото разрешение. Да, да. И така нататък. И като цяло, изключително готин експеримент, който би бил категорично невъзможен, ако трябваше да следваме стриктните рамки на това, което закона е задал. Да, много яко звучи това, че си го направил. Надявам се да успяваш. Сега няма нужда да казваш какво планираш в тази насока, ако мислиш такива неща, защото сега пак не се знае кога някой инспектор може да слуша сега епизода. Нека да слушат, да знаят. Те знаят, че тия неща случват в училище. Нали, инспекторите не са идиоти. Това е също е важно да се каже. То би трябвало да... Те и така културно предупреждават, като ще ти правят проверка, за да се подготвиш с необходимите там разни работи, но пак самото това, то е много, не знам... Традиционно, но в друг смисъл, много обвързано с някакви ритуали. Нали, имаме един списък от дълги неща, така беше като ни инспектираха от НИО. И да ти кажа, сега тук ние имаме един списък с неща, дайте да почнем да ги говорим едно по едно. На това условие отговаряте ли? Аз казвам, един вид да, ама не съвсем. Обяснявам ситуацията и жената ми каза, е сега какво да пиша, да или не? Аз казвам, аз ви обяснявам, че ситуацията не се подлага на просто да или не. Тя пита, имате ли кабинет по биология. Аз казвам, не, ние сме две училища в една сграда. Нямаме кабинет по биология, но имаме стая, къде се водят часовете по биология, която има хранилище по биология, откъдето се вадят разни неща, когато има час по биология с нашето училище. И тя казва, т.е. нямате кабинет. Аз казвам, един вид официално нямаме кабинет, на практика имаме помещение, което се ползва като кабинет. Да. Е, да, ма нямате. Цък, не, в чеклиста, нали? Това може да докара до някаква крайност, може да звучи малко антиутопично направо дори. Надявам се все пак да е достатъчно гъвкаво, както споменаваш. Дори инспекторът, нали, да осъзнава тези неща, защото иначе не го виждам като нещо позитивно. Но тази бюрокрация, нали, според мен правилно с резон ни критикува прекалената бюрокрация в образованието. То не само в образованието, може би, но в случая говорим за него. Някакъв момент отнема от енергията и ресурсите на учителите и не само на учителите, на екип, целият екип хора да извършват по-адекватно тази дейност. Аз бих се хванал за нещо, което по-рано спомена, когато почна с есеято за бавното образование. Ако не се лъжа, спомена за достъп до образование в един момент. Колко е достъпно. Да. И ми се струва, че това е много важна тема. И сега особено в глобализираното общество, имаме поглед върху различни части на света и поне на мен ми се струва,
че е видно, че в много по, най-често по-бедни региони, държави е трудно образованието. Може би дори не е съществуващо в много места. И би било, може би, дори трудно да се започне по някакъв по-систематичен конвенционален начин. Mm-hmm. Може би е много по-лесно да се започне точно с нещо си бавно образование. Предполагам, че може не всеки да го нарича бавно образование, но с по-неконвенционално образование. Просто защото точно имат учителите повече свобода, организаторите имат повече свобода и ще могат много по-лесно да организират някакво базово образование за децата в бедни райони, в Африка, Южна Америка, Азия, на различни места. Може би дори в България на места го има това, този проблем, предполагам. Не кажем в по-забутани места, в провинците, където хората се местят малко повече в града, затварят се училища, има го този проблем. Категорично. Или се събират класове. На едно... някои, сигурно знаеш, се налага и от различни населени места да пътуват деца, защото на три села има едно училище. Да, да, или се събират 8, 9, 10 клас в едно. Също... Аз не мога да се представя как става образованието адекватно в тези ситуации. Звучи ми сякаш може много да се спечели от по-бавно образование. Пак тук може би трябва да кажем, че то бавното образование не е непременно бавно във времето образование. Да. Един друг ключов аспект на бавното образование, с което май не сме говорили за сега, е, че и много важен, и може би се го спомнал по-рано, извинявай, е, че има много по-голям фокус върху по-ясното разбиране на нещата и мисленето. Мисленето. Точка, задълбаване за сметка на обхват. Може да говорим за по-малко на брой неща, но пък ще говорим по-добре за тях. Ще вникнем повече в тях. Да, а дори аз бих казал, че не е нужно непременно да е много задълбаващо. Стига, тук вече зависи от спецификата на самите методи и не мога да говоря толкова отлично опит за тези неща, но например баща ми, той се занимава като хоби до някаква степен, да, преподава ментална аритметика. Страхов. Защото се кефи на идеята да учи децата как да мислят. Сега той преподава и бридж също така, иска да преподава бридж. Няма толкова много деца, които са заребени да учат бридж, защото не е популярно за младите поколения в момента, но хора като него се опитват да го популяризират. И той е малко като шаха, по различен начин, нали? но подобни умения учи изгражда в децата. И наистина, доколкото там има изследвания, сега в момента не мога да изкарам конкретно за бриджа и със сигурност за шаха, че помагат на това децата да развиват умения, когнитивни, да мислят по-рационално, скептично. Сега пак те са отварям... си математически компетентности на практика, това е пресмятане. Да, да. Отварям на скоба, че казах рационално, но, нали, и сме рацио, но да, говоря за мисленето като нещо по-общо. Не, да, не казвам, че да, непременно да. Винаги трябва да се мисли мега рационално. Така е, няма така как понякога да се... И може би няма смисъл винаги да е така, все пак. Но и това е обаче в малко по страничен случай, този пример с извънкласните дейности. Там има повече свобода, все пак учителя, организацията, която го прави. Не съм сигурен доколко наистина е бавно образование, обаче това, понеже имаш ограничено време и да, както си говорихме по-рано, трябва да минеш някакъв материал. Може би сега хората отпадат в някакъв момент, децата отпадат и не продължават. Значи малко като не знам, някаква така по- мрачна игра, нали, отпадат децата и края, стига вече, нали, няма повече извънкласно учене на литература или математика за тебе, което не е така, нали, те могат пак да се запишат, могат да продължат, но може би пък даже дори прекалено забързан, т.е. от една страна хем е бавно по дефиницията на това, че имат малко повече свобода учителите, но от друга страна пък е може би по-бързо дори, защото изпуснеш в един момент една група, отпадаш. И може да повториш, обаче родителите трябва да изкарат още пари да плащат. Затова е така нататък, става по-сложно пак. Затова формулата е трудна. Какво е бавното образование? След като в едни аспекти може да е по-бавно, пък в други да се окаже, че по-скоро е забързано. Абсолютно, да. Но тук е в други момент, като споменах пари, колкото и да не се иска да избягваме тази тема. Ние вече споменахме елитите, така че съвсем нормално е да стигнем и до парите, колко са решаващи. Колкото и позитивно да звучи бавното образование, трябва хората, които го практикуват, да
понеже се предполага, че повече време ще отделят за него, да могат да се да финансират своите начинания. И аз не съм сигурен, освен с скъпи частни уроци в момента, както споменахме, как може по друг начин. Аз мисля, че би било много, много хубаво, ако има някакво обществено финансиране държавно за такива инициативи. Не знам дали има. Може някъде да има. Ако някой всъщност слушател знае, да каже дали в Discord на Рацио или някъде другаде. Би било много интересно, ако някъде някоя държава поощрява такива или не са държава. Фондации има много вероятно, които го правят, но на по-голям мащаб. Да, да. Аз мисля, че си прав, само че сега докато си говорим се чудя колко е възможно държавното бавно образование. Имайки предвид, че държавата все пак се старае към демократичното образование, което обхваща възможно най-много хора, а то като че ли поради спецификите на организацията си върви точно наопак и на това, което ние пък дефинираме като бавно образование. Сигурно е възможно. Нали, сега в момента тук аз влизам в една крайност нарочно, за да видим колко вярна или грешна е тя. Обаче, какво иска държавата? Държавата иска контрол. Непременно. Тоест, невъзможно е да елиминираме нивото на проверки. Защото държавата, която е държавно образование, трябва да е сигурна, че се изпълнява програмата, която тя възлага. Така, да. Съответно, това е едното от трите условия, които, нали, аз поставих за образованието, отпада. Какво става с учителската автономия? Ами, ако има постоянни проверки и ако имаш държавен план, до голяма степен учителската автономия, да кажем, все пак може да бъде запазена. Тя ще бъде ограничена. Примерно, каза се, учебна програма, ето, компетентности за тая година, трябва да ги научите да пишете есета и тая година трябва да се занимавате с държавността. Ето един речник от 15 ключови понятия, които задължително трябва да се освоят, пък вече давайте, който както намери. Като че ли може да я запазим, нали така? Обаче, какво става с фокуса около оценяването? При положение, че в една система, каквото е системно държавното образование, непременно имаме нужда от някакъв универсален критерий, по който да премерим как се справили. И така ми се струва, че като цяло държавното образование в формата, в който го познаваме в ден днешен, така както държавата вероятно заради себе си иска да бъде образованието, предсаква два от трите стълба на това, което може да бъде така едно по-свободно, бавно образование. От друга страна, и тук ще добави малко отгоре, според мен бавното образование изисква, освен гъвкавата учебна програма, нали, която може да бъде осигурена от държавата, иска големи личности за учители. И това може би един от най-големите недостатъци, т.е. един голям недостиг, който очевидно е трудно да се поправи. Защото за да прекарваш дълго време с началния или след това учителя ти по наука или по каквото и да било друго, това трябва да е човек, който очевидно показва такива лични качества, които го правят подходящ за подобна позиция. Значи това трябва да е човек, който е любознателен, човек, който поне в няколко сфери да може, нали, да направи връзка. Аз преподавам философия, ама трябва да мога да направя връзка с музика, с литература, с биология, там където е уместно и така нататък. За да мога да оплета цялостно, да имат в това бавно образование една по-обща представа за това какво е света. Не чекмеджетата, нали, в часа по философия говорим за философия, в часа по физика само за физика. И доколко такива личности първо, могат и искат да се ангажират с образование и второ, могат да бъдат възмездени. Нали? Ето тук пак идва въпроса за това как трябва да бъде финансирано това образование. А ти говориш за по-конвенционалното все още или за бавното? За цялостно за бавното образование. То може да бъде конвенционализирано под някаква форма, но би изискало страхотни ресурси от страна на държавата, като че ли. Да, ами това с личностите, което кажеш, според мен важи за всички хора, които се занимават с образование. Сега по един, естествено, колкото може би колкото по-малки са децата, толкова по-важно става, защото така ми струва и на мен. Изисква още по-специален подход. Или по-голяма е разликата между учителя и ученика. Ами да, това са наистина проблеми с демократизирането на образованието, което казваш и бавното. Аз мисля, че се го представях на едно по-низко ниво, още по-низко ниво. Да. Там, където няма никакво образование, да се почне с нещо буквално на пясъка. Ето, или това може да стане. Някаква разбита сграда. И вече след това дали държавата, дали ООН по някакъв начин. Да. Сега няма представа ООН колко финансира, но
мисля, че има програми, mm-hmm. които се финансира достъп до образование и не само в развиващи се райони. И вече след това да се види как може да се напасне това на стандартизирането. А това за стандартизирането, за което спомена, пак идва от глобализацията на образованието, защото да. Някой може да завърши училище в България и да иска да учи в... Само ми хрумват някакви прекалено различни места, но да кажем да, Уганда. И трябва по някакъв начин да се прецени доколко, нали, са близки знанията, които е придобил този човек там. На едното място за другото. На мен ми звучи, сякаш има много варианти за това. Мисля, че може би ти можеш да кажеш по-добре всъщност PISA. То какво е всъщност? PISA интересен каз. Той оценява функционалната грамотност. Тоест, система може... за оценяване, нали, на образование? Да, може да се каже. Някаква форма стандартизирано изпитване на тези функционални компетентности. Тоест, да. Не просто да се научават факти, нали, нещо срещу което имаме известен проблем. Не искам да го наричам, много хубаво ми беше направил забележка Ники Генов един път, че ако го наречем академизъм, придаваме някакси негативна конотация на думата академична. Тя сама по себе си не е, в никакъв случай не е лоша дума и академичното в училище е също необходимо. Нали? Академията има своите достоинства, но зубрашкото, направо да си го кажем, зубрашкото и това наизустенческо мислене, което имаме в нашата система. Сега гледах, то не е само при нас. Един испански учебник ми попадна ония ден, стар учебник обаче от 90-те години, който е така за едно малко по-високо ниво, да кажем еквивалента на нашия 11-12 клас. И там една схема, нарисувано едно насекомо, което е с очертания на органите, изобщо цялата морфология, нали, така както и анатомията му, и сложени стрелкички, чертички, и пише, напишете как се казват всичките части, нали, това насекомо. И си викам, да, това определено в 11-ти клас е супер полезно да знаеш наизуст кое му е стомаха на това насекомо и къде му е далакана. Абсолютно. Да, и малко... Малко си казах, о божичко, ние нас едно време наистина вярно ни бомбардираха с такива неща. Не знам ти ли спомняш, ма ние като учихме анатомия, примерно в 9-ти клас съм учил анатомия на испански в гимназията. И на анатомия на испански сме учили как се казват някакви кости в тялото, които никога няма ти потреба да знаеш как се казват. Такова ниво на специализация и задълбоченост сме имали на образованието, което в момента пък от друга страна, като ги гледам колко малко интерес имат към това сегашните ученици, си казвам, нали, малко като тия изисканите вампири, които гледат от високо, е такова, тия гледай ги сега, тук не стия, че учебната им програма е толкова опростена, ми те и една четвърт от нея не искат да запомнят. Не ги обвинявам наистина, ама много е странно като явление. И при нас, примерно при нас, и не само при нас, този академизъм, който... ето пак казах академизъм. Не, тази фактология, с която е натоварено образованието, спокойно може да се замени с други практики. Това, което ние искаме е по... Тоест, учениците най-вече го искат, е по-утилитарно образование. Ма тук се отваря един друг голям въпрос. Какво означава тази практическа насоченост, за която всички говорят? И всъщност то... Праксис, това упражняване на неща и правене на неща, кара ли се непременно с теоретичната част или не? Аз ще се върна към това, което казах сега. Само исках да върна преди това още малко назад за оценяването, стандартизираното оценяване. Не разбрах добре това, което казах, дали е критика към тези системи или по-скоро... Или по-скоро не. Тоест, има ли според теб... Според теб да кажем, доколкото се запознат ти за системата адекватна ли, има ли полза от нещо такова? Има полза от това да се види могат ли в крайна сметка научените неща да се прилагат, защото ето ние ще го срещнеш това като критика на критиката, че се справяме зле на PISA, че нашето образование е съвсем различно като насоченост. То пак не е лошо в никакъв случай образование, т.е. очаква се, че нашите ученици излизат с много богата обща култура. И са наистина специалисти в никакъв случай не, нали, но поназнайват във всичките там научни сфери по нещо, а не просто да знаят с колко кофе латекс ще им трябват за една стена, която има едикви си измерения и те трябва да я отсветят. Според мен е супер
PISA, защото е важно да може знанието да се прилага, но в същото време резултатите при нас са по-слаби, защото до някъде нашата система изобщо не преследва като цел да задоволява критериите на PISA. Тя си има някакви собствени критерии, които задоволява. Тук може би въпросът е дали не трябва да задоволява малко по-добре на PISA критериите. Ами ако ме питаш кое е по-добро, аз мисля, че PISA е по-доброто. Толкова ли се разминават критерията на двете системи, нали? Може би е друг въпрос, но не е толкова съществен вариант. Ами разминава се достатъчно. Ние сме правили PISA при нас в училище и съответно мога директно да ти кажа, че би трябвало задачите, които ги дават на PISA, да са абсолютно по силите на нашите ученици. Те изискват критично четене, критично мислене, т.е. да можеш да вникнеш в това, което четеш и да можеш да отговаряш на въпроси, които изискват да направиш някаква калкулация. Това е много по-важно за живота, отколкото да знаеш 12-то пръстника на жабата къде се намира, нали? Със сигурност. Да. Със сигурност. Но пък и просто казвам, че неуспехите ни или ниското ни представяне на PISA до голяма степен се дължи на това, че като цяло системата ни не е ориентирана към това, което PISA пък очаква. PISA в никакъв случай не е обективен критерий за оценка. Отново тя тества някаква определена компетентност. Въпросът е тук отново пак ценностен избор. Кое искаме да бъде? Какво искаме да бъде? И според мен бавното образование се доближава повече до PISA обаче, отколкото до нашето. Ами това, което аз правя като извод от думите ти е, че има полза бавното образование да не е изцяло отделено от тези методи за оценяване, ами по някакъв начин да се напасва те на тях. Те да се интегрират по-скоро в него. Съответно не би трябвало да дори в другата крайност, не би трябвало да е проблем някой дете, ако учил само вкъщи, да може пак да мине някакво такова оценяване. Да. И ако се прецени, че има някакви умения, сега пак, нали, както спомена, различни оценявания имат различни системи и оценяват различни неща, но да може да има шанс въпреки това, нали, да се определи едно дете, което е минало или по-голям човек, дори ако за какво говорим, през домашно или друго по-неформално бавно образование или по-формално бавно образование през тези системи. Та може би не трябва да ги изключваме изцяло този елемент, който е по-интуитивно, поне за мен в началото, когато си мислях за темата, да. Изключих от бавното образование. Сега, след като си говорим, ми струва, че не трябва да се изключва изцяло. Аз това бих казал. Правилната политика, може би, от страна на бавното образование е слаб фокус върху оценяването, но не отпадане на оценяването. Защото отпадане на оценяването пък означава учениците на някого, защото те чрез оценките си се представят, нали така? Тоест, ти когато не познаваш някого и той ти даде една диплома, която е пълна с шестици, една диплома, която е пълна с тройки от същото учебно заведение, ти горе-долу можеш да направиш извод за тези двамата как са се справили академично. Да. Тоест, как се справили, айде, не академично, а по време на обучението си, обучително как са се справили. Не е гарантирано, че този с тройките е по-лош. Не е гарантирано, че конкретно за работата, за която го търсиш, той ще се справи по-зле. Но все пак ти дава някакво отражение на това какво е вложил в образованието си съответния човек и как се е справил с задачите. По-големия според мен тук въпрос е тези оценки на какво трябва да се поставят, т.е. какво всъщност ние трябва да оценяваме. Аз ще се хвана за това, което по-рано каза за практиката, практическите знания и образование. Може би във връзка с това, което също спомена току-що. И има две линии, по които бих го пуснал това в разговора да продължим да надградим на тази тема. Едната е, че има опити в различни образователни системи да се наблегне на по-практическо образование, като както бяха техникумите тук. Така. Сега професионални гимназии ли се водиха? Има такива, да. Аз четох за Финландия малко в подготовка за епизоди, понеже бях чувал преди време, че те са известни със своята по-специфична образователна система. От това, което четох, разбирам, че там в някакъв момент може да избират да се разделят в една или друга посока учениците. Едната е по-академична и те поне така го описват официално, но пак, нали, без негативите на това, както каза. Другата е по-практическата, vocational на английски, т.е. academic или vocational образование. И един от проблемите поне
отново по някакви данни, мисля, че не от тази година, но преди една-две години, които намерих за финландското образование, че доста хора, доста по-малко хора разбират професионалното. И то може би насякъде е така. Може би не са толкова привлекателни тези занимания за хората. Нямам представа точно какви са всичките причини, но има проблем в това уж по-добре оценявано и по-добре, така издаващо по-добри резултати, поне доскоро финландско образование, с тези по-практически умения. И тук си мисля, че ако финландското образование може да кажем, че е малко по-леко като оценяване вътрешно в него, не да. По тези международните системи, и то по този начин е малко по-близко, може би, до бавното образование спрямо далечна Азия, където конкуренцията е брутална и там децата се пръскат от учене просто и буквално някакво може би там по-дел. И тестуването е съвсем различно и оценяването има много важна тежест, защото става дума вероятно за стотни и хилядни, които делят единия от успеха или от неуспеха. Да, от една страна там има много повече деца, които се конкурират, от друга страна аз си мисля, че има някакво влияние на конфуцианството, може да не е само от конфуцианството това, но просто има повече конкуренция, да се изкарат по-високи резултати, и това поне в, мога да кажа, за Япония, не съм сигурен за Корея, мисля, че там е така, и те другите страни са Тайван, може би Хонг-Конг на някаква степен и Сингапур, които са сходни в образованието. В Япония поне е много голям напън на децата да влязат в университет някъде. След това в университета не е толкова... Те много често хващат някаква почасова работа, спят на лекции. Това е получена тайна, така да се каже. Да. Почват да се търсят работа, трети, четвърти курс още някъде, идват компании да ги хванат. Може да се каже, че не е чак толкова важно това, което учат в университета, пак с много голяма така скоба. Не скоба, ами уточнение. И е много голяма конкуренцията да влязат в университет. Тоест те учат най-вече да се изкарат добри оценки в училище и добра оценка на изпитите за университет, които са много тежки. И много. Това да кажем, че не е така в някои европейски страни, или поне се прави от опита да не е така. Финландия, Ирландия също така. В Ирландия, ако не се лъжа, до гимназията май дори нямат оценки децата. Може би пак някой може да поправи. Може би не е така точно, но е сигурно доста по-леко оценяването в Ирландия. Но ето, в Финландия има проблем, въпреки това, че до някаква степен са се опитали да направят по-леко и свободно образованието, може би. С това, че може би е прекалено. Сега не казвам, че трябва да се карат децата да учат професионални умения, тип всякакви занятия и така нататък на сила. Да. Но може би е проблем това при този... Аз го виждам като нещо средно между конвенционалното и бавното образование. И си мисля, че при наистина бавното образование, което е малко по-индивидуално, би било много по-лесно да се обучават тези неща измежду други работи. Примерно може да хванеш една група деца и да им проведеш както в Captain Fantastic, да им проведеш някакъв урок на живо някъде в природата и междувременно да ги научиш как да... Сега те там хораха да ловуват. Нали? Казвам, че няма нужда децата сега да ловуват елени или глигани в повече случаи, макар че съм сигурен, че в България на определени места се обучавате на това. Ама от по-скоро от бащите си и ловните им дружинки. Да кажем, че не е да лежи за това важно. Но един такъв урок, ти каза открит урок по-рано, но по-скоро отворен, нали така беше? На чист въздух, нали? Някъде навън, извън сградата на училището. Може да се използва да едновременно се преподава нещо по-абстрактно, тип математика или философия, каквото и да, и нещо по-практично. И това е, според мен, може би един от най-големите плюсове на бавното образование. И вероятно би било много трудно да се напасне на институцията на училищата, понеже може би изисква прекалено много време, не знам, прекалено много учители, хора, не съм сигурен защо, но не ми се струва, че дори
има опити в нечастни институции да се приложи. Не, не, не може. То, държавата не може да го понесе това нещо, защото държавата предполага някакъв строй. Нали? Това е, да, това е основното нещо. Часовете са определен брой минути, след което има междучасие, което е точен брой минути, след което се премина към следващия час. Да. Значи ти, примерно, ако аз искам да днес да си прекарам всичките уроци на открито и да си заведа учениците, но имам уроци с три класа, това означава, че някак си аз трябва да взема първия клас, да го изведа, да проведем урока на открито и да ги върна достатъчно на време, за да мога да взема следващия клас и да го заведа него и после да го върна, и е това цялото разкарване тук някакво невъзможно. Така че трябва да стане някакъв жесток дисбаланс. Примерно аз само с последния ми клас, който е за деня, да ги изведа тях и с тях да направим открит, т.е. урок на открито и после те да си тръгнат някъде. Нали, много е трудно да го приспособиш към начина, по който при нас. Ако, например, един клас, вместо да изучава 2 часа философия седмично, просто в рамките на един месец има един ден, в който изучава само философия. И аз знам, че този ден съм с А клас, те учат философия в този един ден и цял ден ще прекараме заедно. Това е съвсем различно. Тогава вече аз мога да взема А клас, да направим една разходка дори през града, когато си говорим за някаква философия, да кажем на начина, по който живеем в обществото, да минем покрай съдебната палата и да поговорим за нея, да се разходим до Александър Невски, да си поговорим за религиозните общности, да видим университета и да коментираме начина, по който там се съвместяват хора от различни части на държавата, които са обединени от общото си търсене на някакво познание. Да. И така нататък. Но това е много утопично. Нали? Това е... Не е невъзможно. Тоест, ето ти е тук, аз съм донесъл една учебна програма по философия за 10-ти клас. След малко ще ти прочета малко от нея. Но като отвориш и погледнеш колко би трябвало да учат, хоп, отваряш философия с 72 часа в 10-ти клас би трябвало да имат философия. Ако в един ден, да кажем, имат, не знам, 6 часа ги служи, това 72 ти се дели супер на 6. 12 пъти, в които да прекараме, нали, някакви дни, в които да сме заедно. 12 дни, в които да са заедно с мен някъде, след което да имат нещо друго, след което да имат нещо друго. И ето ти, примерно, една алтернатива на подобен тип бавно образование би била вместо учебните предмети да бъдат всички учебни предмети в рамките на целия срок разточени, просто да бъдат събрани на курсове. Представи си 12 дни, две поредни учебни седмици имате философия и най-накрая имате някакъв завършек на това. Само че това наистина ще бъде ли бавно образование? Хубаво, ние сме прекарали тия две седмици заедно, но то малко като лятно училище или като някакъв, то може да не е лятно, може да е зимно училище, но е като някакъв лагер, като някакъв курс, който си завършил. А всъщност, дали пък бавното образование изисква и това да имате по-дълго време, в което да работите заедно. Защото за тия 10 дни няма се опознаете много. Ако виждате всеки ден в продължение на една година, това има своите ползи. И ето, примерно, това ми е един въпрос, който на мен ми е много трудно да отговоря. В каква посока аз лично бих бутнал. Но на мен би ми било интересно да видя как ще изглежда училището, ако можеше така да се раздели на курсове. Две седмици учите само философия, две седмици учите след това биология, две седмици след това учите химия. Сега, какво се губи при това? Тогава пък нещата съвсем много се разделят. Защото когато аз в една седмица имам часове и с този същия клас, който имам часове, той има английски, испански и история, и аз хвана една тема, която за колегите също е част от преподаването, ние можем да направим комбинирани уроци. Mm-hmm. Нали, те да кажа, сега, в сряда сте говорили за, нали, едни философски аспекти на революциите, на демокрацията и т.н. Mm-hmm. Затова сега като ви говоря аз пък за френската революция, защото това ни е урока, нали? Mm-hmm. Искам да ми кажете кои са тия ценности, които се отстояват, защо се е стигнало до нещо подобно и да интегрираме, да направим едни препратки, тъй като голям проблем в традиционното образование е знания от един предмет да остават затворени в този един предмет. Тоест, ти знаеш един факт от историята, но някакси не можеш да го вържеш с философията същия този факт. Mm-hmm. А това е проблем. Да, особено, че сега аз се намирам в облагодетелственото състояние да преподавам философия. Тоест, тя много лесно може да се вържи с всеки един учебен предмет. С математиката е далеч по-трудно да кажа, аз тук математика и история. Нали? Ти можеш, разбира се, можеш да правиш комбинация между двете, но mm-hmm. не и ако искаш да си изпълниш учебната програма. Да, да, става по-трудно. И така, да. Всъщност, нали, ето, говорейки за практическото, по какъв начин практическото пък искаме да съществува, защото това беше нещо, което ти хвана малко по-рано като интересна тема от тия неща, които споменаваме.
Много важно е да ние да дефинираме това практическо какво е. Примерно, аз когато бях ученик и в момента моите ученици ги говорят същите неща, нали, като ни питаха какво искате да се учи в училище, което не се учи, беше ми за данъци и как се попълва данъчна декларация, ние не знаем, излизаме на улицата и после трябва да работим, еди, какво спа, ние представя си нямаме. Еми да, ама и сам минаха някакви години, аз си казвам, това е абсолютно безполезно знание. Това е, защо трябва да учиш в училище как се попълва данъчна декларация? В крайна сметка големия въпрос, който ние трябва да си зададем за това образование и на който аз мисля, че ние отговаряме до някъде погрешно в момента и че посоката ни е към по-бързо образование, а не към по-бавно и това е абсолютна грешка, е какво искаме ние? На какъв въпрос да отговори училището? Два са вариантите, които аз виждам. Е първия вариант, на който в момента отговаря училището и на който все повече и повече искаме да отговаря училището, е какъв да бъда, каква е моята роля в обществото. Тоест един много функционален, би го нарекал, утилитарен вариант. Другия вариант е кой съм аз. И това е въпросът, на който според мен, ако отговаря училището, т.е. ако то помага по-скоро за развиване на отношение, отколкото на знание, двете не се изключват. Но все пак един акцент върху отношението към ученето, към науката, към рационалността, към опознаването на себе си, на света, на останалите хора и така нататък, би било много по-полезно за човечеството. И затова казвам, че нали, PISA има някакви достоинства. Защото това означава ти да се научиш в училище не непременно на цялата анатомия на змията, но да знаеш малко повече за това как да организираш времето си и да можеш после да боравиш с него. Проблем, който нали, бизнеса иска също хора, които могат да си организират времето. Аз искам моите служители, като дойдат да работят във фирмата ми, не да разточително да се занимават с безсмислени задачи, ами да могат да приоритизират и в рамките на деня наистина да свършат най-важното. Да можеш да работиш в екип, нещо, на което училището също трябва да може да те научи, вместо непременно да си научил всичките история на философията и да знаеш на кого е хрумнало първа тая идея, пък не на оня дет си си мислил. И другото, третото най-важно нещо е как да се разрешават проблеми. Тоест, училището според мен би било много успешно и едно бавно образование предполага това да се интегрира. Е тия деца, когато завършат училище и когато се сблъскат с някакъв проблем, било то личен, било то професионален, да кажат, добре, чакай да видим как се подхожда към решаването на този проблем. Първо, има ли сигурно, явно, точно решение на проблема? Второ, кого мога да питам, ако не мога сам да достигна до него? Трето, какви стъпки трябва да предприема, за да го реша? Естествено, нали, да се научиш да разрешаваш проблеми, то е някакво комплексно умение, което изисква да съобразяваш много неща. Да имаш и знания, да имаш и отношения, да имаш компетентности. И това се опитва да го отрази нашата учебна програма. Чувал ли си за компетентностен подход? Не знам, ама това е... Не. Най-модерно важното нещо в българската образователна система все се говори за това. Проектно базирано обучение, т.е. можем ли да ги научим да работят чрез проекти и компетентностния подход, не научаване на знания, а научаване на компетентности. Т.е. по-важно е той да се научи да пише аргументативни текстове, отколкото да познава Дон Кихот, примерно. Ами... Има според мен много смисъл да се набляга на това, което споменаваш. Аз в моята глава по-просто си го дефинирам това и то е да се уча децата да мислят. И тук почти се излагах в мислите си да кажа, че да отворя една скоба, че както много често казвам, не винаги това е позитивно, но мисля, че мисля, че в този случай винаги е позитивно. Да. Добре, може би оставам там едно 0, някакви проценти ситуации. Но нещо, което бавното образование набляга, на което бавното образование набляга повече, заедно с практическите неща. То не винаги е свързано с практическите неща, защото някой, който може на практика да направи нещо, било то да излови един глиган или да си построи къща, не е задължително свързано с това, че в една различна среда този човек ще се справи с други предизвикателства все пак. И двете са много важни. И това за практическите неща, ти го каза за данъците, според мен, да, има някаква причина децата да... Сега може би децата от гледна точка на живота е малко по-късно да си кажат, абе, колко по-полезно ще не научим някакви по-практически неща като данъците.
Имам, може би, някаква причина да го искат това, защото не им е достатъчно. Финансовата грамотност е важна доста. И тя също трябва да е застъпена в учебния план със сигурност. Как да борави с парите, които имаш, нали? Да, и това според мен, както казвате за проектите, може да стане през някакви проекти, тип дава се на децата да организират малко фестивалче някъде или да един уикенд, добре да не караме децата да работят уикенда, ама някой сутрин някъде да се направят някакво магазинче, примерно, и да продават нещо, което са решили и било то направили или намерили някъде. Да пребояди стоградата на училището, ако искат, но за целта да го планират, кога във времето да стане, кой да се включи, откъде да намерят финансиране. Нали? Цялото това е това идеята на тия проекти. Между другото, спойлер, не се случва баш по този начин в българската образователна система. Идеята е много хубава, ама нали, осъществяването е катастрофа. Да, да. Катастрофа. Но аз пак не съм сигурен, че всички тези неща и практическото образование, и по-академичното, както казахме, и по-абстрактното, и по-проектното, непременно помагат за това децата да се учат да мислят. И нямам представя какво точно значи това децата да се, как и как би се поощрявало най-добре да се учат да мислят, но мисля, че в тази... Чех, много мислен стана. В тази насока... Значи много съществуване, ще каже Декарт. В тази насока ми се струва, че бавното образование помага най-малкото, защото ти дава възможност да наблюдаваш процеса малко по-добре, по-ясно, по-обективно. И другото, основната причина да оказвам това е, че дори да изключим всички други неща, за които говорихме, ако едно дете, един човек като цяло е изградил някакви базови умения и да мисли да се справя с да е отворен, кажем, към... Всъщност, да, най-добрият начин да се каже това е да може да учи и да преценява нещата. Ами, може да няма много значение в той какво е научил до тогава, но ако го поставиш този човек в една ситуация, в която трябва да научи нещо ново, той ще се справи може би по-добре. И това според мен е дори по-ценно, когато човек се търси работа, или поне би трябвало да е, не знам дали е. Всъщност със сигурност на много места не е. И това е един от проблемите, които може би пречите на образованието. Защото когато, ето примерно в Япония, университетите искат някой просто да... Може да не е по-добре, може да е различна страна. Някой просто е завършил нещо, за да го вземат. Не знам, това мисля, че някакси нередно или по-скоро изкривяващо. Той изкривява изискванията, които изкривяват и имплементирането на образованието, защото човек не е толкова стимулиран да се научи как да мисли адекватно и да може да учи. Ако му стига това да влезе в някой университет, пък каквото е учил, няма много значение. Или няма значение дали може да, ако му дадат, нали, да научи някаква ново умение за половин година. Няма много значение това за него, защото не му трябва няма да му трябва според тези изисквания да се намери работа. И съответно, системата и на образованието може би става малко по изкривена заради това. И това предполагам, че искам да кажа, че тези промени, за които си говорим в образованието, те може би няма как да станат само с промена в образованието. То образованието е отражение на обществените нагласи и ценности в крайна сметка. Тоест, тук говорим за много по-глобална промяна, за да стигнем до такова образование. И по някакъв начин трябва тези стремежи, които спомена по-рано, за промени в образованието, към които може да се стремим, трябва да ги изискваме сходни промени и в следващия етап. Със сигурност. И аз всъщност мисля, че това е един от проблемите, че всъщност ние постоянно говорим как училището изостава от живота, как училището е назад, ама то всъщност няма никакъв проблем по принцип да остава назад. И аз съм критичен, че в някои отношения е останал много назадничаво. Много ретроградно дори бих казал. Най-вече по отношение на тия ригидни учебна програма, точно такава, учебни часове, точно такива. Нали? Един учител влизи, имам 40 минути, аз трябва ви проверя, докато видя кой е тук, кой не е, 5 минути от часа отлетяха, докато ми ви спечеля вниманието, 5 минути от часа отлетяха, и знаеш, имам 30 минути, в които на мен целите ми на урока са да ви преподам нов материал и да ви
попитам въпроси, така че вие да можете да влезете в някаква дискусия, така като абсурд, мисля, как ще се случи, в коя вселена изобщо това може да се случи. И, да, и после ми трябва просто да се караш шестицата, нали, за да продължиш. И накрая просто дай с шестицата и минаваш. Не, какво направя за шестица? Има ли какво да направим? Вечният въпрос. Всъщност, образованието според мен, е това е големия проблем. Вместо да гони бизнеса, това митично чудовище, то левиатан, бизнеса в кавички, нали? Вместо да го преследва, напротив, бе, образованието трябва да задава някакъв стандарт. Да, да, да. В смисъл, образованието трябва да казва, виж, не е важно ти после да бъдеш добър работник. Това е, кой си мечтае да бъде добър работник? Кой казва, аз искам да завърша училище, за да мога да си попъвам сам данъчната декларация и да мога много добре да попъвам екселите там и вилокъпам и да бъде на мега високо ниво. Кой си мечтае за това? Този човек трябва да го затворят в някаква специална система там и да си съществува. Работник на годината, нали? А, така, работник на годината, завинаги. Вместо това, трябва хората да кажат, аз, значи, като завърша 12 години съм бил в тази система. Какъв искам да бъда като човек? Кой искам да бъда аз? Нали? Не просто какъв функционално да бъда, а кой съм аз? Какво ми харесва да правя? Кои са моите ценности? Пътешестването важно ли е за мен? Какви стандарти етически да имам аз после в работата си, където и да отида? И всъщност, вместо училището да бъде такова, бизнеса има нужда от много послушни работници, напротив, училището трябва да бъде възпитател на това, тия служители, като отидат в някоя фирма после и да кажат, чакай сега, вижте, за да ни върви бизнеса много по-добре, нали, аз ще ви дам тук някаква експертиза, която съм натрупал, обаче аз имам някакво достоинство, не може да ме гълчаете тук за щяло и нещяло, не може да ме глобявате, защото това е незаконно, достойни хора, граждани, които имат отразени така позиции явни и тъна, които не непременно искат да бъдат шефове, нали, защото големия проблем е това. Че ние не може да си дадем сметка, че ти можеш да бъдеш един много добър служител с страхотни личностни качества, без да се натягаш да бъдеш менеджер. Ти спомена, хора не искат да бъдат водопроводчици, куминочистачи и тъна, нали, като че ли са се ориентирали към някакви по-високи позиции. На тия позиции те трябва за тях да стоят някакви качества, които именно в годините ти като ученик и след това като ученик на някого в бизнеса, отново гигантски кавички, нали, слагам ти, тогава ги изграждаш тия способности. Абсолютно съгласен съм с това, което казваш, да. Аз бих отворил тук, всъщност бих се възползвал от това, че каза за по-практическите професии, занятия и бизнесът и работата. Да, мисля, че едно от основните неща, които трябва да може да каже образователната система, както и да изглежда тя, бавна, бърза, конвенционална, училище, да, домашно. Да кажа, ето направихме едни адекватни хора, които са осъзнати, знаят какви са, какво, малко до някаква степен знаят какво поне биха пробвали и могат да мислят и да учат. И това би трябвало да е много ценно за бизнеса. Бизнеса, т.е. те не би трябвало да казват, ами ето тези няколко души тук имат, че са по математика, затова вземете ги тях. Ами трябва да кажат, това са едни адекватни хора и изградени. Да. И това трябва да е цвета според мен. Това е много абстрактно и може би няма много как да се... Но е, нали, някаква цел. Защото от другата страна имаш искали държавата да контролира плапенцата. Но ще се тъпи. Ще да кажа, че за тези професии, които казваш, че не са толкова привлекателни, ами в миналото, то може би, то не само в миналото, и сега, те са обвързани с някакви гилдии често. Mm-hmm. И в това има първо някакво реноме. Сега не казвам, че реномето трябва да е най-важното нещо, но има. Но често привлича хората. Има някаква социална среда. И история най-малко. Хората, които сме играли игри като ученици или не само, гилдите в всякаквите ролеви игри, всеки искаше да е част в някаква такава организация. На мен това ме остава така отдавна от детството, някакъв може би до някаква степен така по-игрив оттенък и си го представям като нещо по... Може и да е по-привлекателно. Тя над колените игри скажеше Guild Wars. Да. Смисъл, да, дори заглавието и беше това. Но това е нещо, което според мен помага на тези професии. Може би не се показва достатъчно това. Тоест не се показва какво би ти дало една такава професия, за да могат децата да кажат, ами ето аз всъщност нямам, ми звучи много интересно да вляза в гилдията на, да кажем, кръците.
как се казваш, за хората, които сама са стъкупи, да кажем, и да, и да хората да, нали, да си изградат умената, да черкуват на различни места. За, за някои хора това може би би звучало много, много добре. Дали... Не, то, аз го звуча много кратко в момента. Има си училища в България, които се занимават с това. Разбира, може би не, не са много, но... Разбира се, че има. Малко но са. Има, да. И, и може би един... Може би са преклено обаче раздалечени от другите. Може би бавното образование, плюсът му е, че вместо в Трявна гимназията по Дърворазбали, нещо такова беше, ако не се лъжа там, за която може би много хора в София дори не знаят, или в Тетевен, нещо техническите гимназия и прочее. Ами може би плюсът на бавното образование е, че малко смалява дистанцията между гимназията, биото по природно-математически гимназии, езикови и тези по-специализирани, така че децата да имат поглед поне върху тези неща малко повече. Това е един от плюсовете на бавното образование, които според мен са, би трябвало да са постижими, да се имплементират в сегашната система. И другото, което казват и нали, тези всичките целите, за които помена как, как да се смени това, което се изисква. Мисля се, че има примери за това как може да се още повече да се смали дистанцията между абсолютно индивидуалното отделено бавно образование и демократизираното стандартно образование с клубове, клубни дейности. С извънкласните дейности. Да, извънкласни дейности. И това аз много критикувах Япония по-рано, но там това е според мен един от плюсовете. Там традиционно има доста клубни дейности и в училище, и в университетите. И доколкото знам, е важно, гледат компаниите, които, когато някой кандидатства за работа дадена компания, какви клубни дейности, с какви клубни дейности се е занимавал студента. Мисля, че в нашата система го няма още това много. Ми, технически има програми, които подпомагат извънкласните дейности с финансиране, включително за учителите да могат да ги водят. Част са от живота в училище, но основният проблем, поради който не го виждаме, една цел, към която в момента вървим лека по лека като система, е едносменния режим на обучение. Тоест в момента все още има много училища, които учат на две смени, първа и втора, защото не могат да се съберат сградата, да речем, която имат и се налага да учат по този начин или съвместяват с някой друг. Но когато стане едносменно образованието, идеята е, че има няколко часа, в които има стандартен образователен процес и след него вече една свобода на клубната дейност, дето дете се вика клуба може и два пъти седмично да се събира или детето да членува в три клуба и три дни в седмицата да ходи на три различни мероприятия. Да, и трябва да кажа, че може би самото присъствие на извънкласни клубни дейности също не непременно е води до бавно образование, защото може да отидеш на 2 часа да правиш лице в опорен, да те кара на учител, само това е нищо друго да не правиш или ами, аз пак мога... зависи какво се преподава и как се преподава. Аз даже мога да хвърля една критика в обратната посока. Един от големите проблеми, които аз виждам в момента в образователната система, разбира се, мога да говоря предимно за България, но съм убеден, че това са неща, които се срещат в целия свят, е, че голямата амбиция на родителите води до това учениците да се занимават с твърде много извънкласни дейности. И всъщност това пък е точно обратното на бавно образование, защото ако ти прямо имаш клуб по философия, естествено, че ще е клуб по философия, и ходиш три пъти в седмицата след училище на клуб по философия или два пъти в седмицата, това мога да кажа, че в седмиците, в които ходиш на училище, изведнъж се протяга и става наистина едно бавно образование. Виждаме се с теб в този клуб, всеки понеделник, всяка сряда, всеки петък и така нататък. И това е доста добре, защото ние вече имаме един процес, който си е през ден работим нещо. Пак и пак и пак и пак. Когато обаче ходиш на баскетбол, на едно изкуство, на два чужди езика и трябва да покриеш някакви критерии, ти изведнъж ходиш на училище, после сори, трябва да бягам момчета веднага, защото съм на баскет днеска, след това веднага се прибираш, ма си смазан, лягаш си да спиш или цъкаш на компютъра до късно и не се наспиваш, което също не е много хубаво. Сутринта се събуждаш запахтян, бързаш към училище, след това сори, няма мога днеска да се видим, защото съм на испански, отиваш на испански и така нататък и така нататък. Всъщност, родители, които проектират твърде много и твърде амбициозно извънкласни занимания за децата си, им ускоряват темпото, вместо да го намаляват. Така че също това много, много важно е как се дозира и в един момент може да подпомага бавното образование, а в следващия може абсолютно да го разруши.
Аз по-рано се замислих и по много сходна линия за това как в някои среди, особено музикални изкуства, да, родителите много често хващат децата от една, едва ли не 2 годишни и ги карат да учат да свирят на пиано или да танцуват балет или да свирят нещо друго. Но, да. Може би не, може би и при спортовете го има, ама сега едно дете да учи баскетбол на 2 годинки, малко, може би по-трудно, колкото... Не знам, може да греша. Но асоциацията ми е с да, изкуствата най-вече. И то... Да, като цяло с изкуствата. И това не ми се струва също бавно образование. Това е много... То е довело до това да има гениални музиканти и хора на изкуството, които бих предположил, че не са били много щастливи да са минали през това. Не знам. Надявам се да греша в повечето ситуации, обаче... И съм много, много съм разкъсан по тази тема, доколко, защото един свят без такива гении би бил много сив свят. Но също време аз не искам да изисквам от някакви хора да карат децата си от 2 годишни да минават през всичко това. И ми е много, по някакъв начин се радвам, че да, има, но не го виждам като цел, която пасва на всичко това, за което си говорихме до сега. Което... Да, не мога да за себе си да го разреша това по много добър начин. Нали по-рано споменахме, че по принцип бавното образование би трябвало да предполага и по-голяма свобода. Свобода и на учителя да избира материала, свобода и на учениците как и колко да изучават и така нататък. Ама има една свобода, която не споменахме и след това, което казваш, ме подсеща за нея. И това е свободно време. Трябва да има едно време, в което това, което е било обсъждано, да слегне. Един от големите проблеми за мен като ученик, и подозирам и до сега, до ден днешен за учениците, е, че ти имаш първи час философия, след което имаш 15 минути междучасие и влизаш в математика и трябва тотално да си пренастроиш мозъка, след което влизаш в биология и трябва съвсем да си пренастроиш мозъка. И ти влизаш от един час в друг час в трети час и после се прибираш към вкъщи. Обаче, ако едно време ние степняхме разни TikTok, суперскоростен интернет, постоянно случващи се неща, които да скроваш, спомняш ли, скроване не беше нещо във времето, в което ние сме били ученици в средното образование. И тогава си имал, примерно ще излезеш да се видиш с някакви приятели или ще си напишеш уроците вкъщи, защото всички са вкъщи и нещо си правят и някакво да правиш и по-бре си напишеш домашните. Това беше онова свободно време, дори до някъде, може би, не знам, скучно по един или друг начин, в което ти сляга всичко, което си обсъждал през деня. А в момента като че ли е, влизаш от едно в друго, в трето, в четвърто, в пето и никога не излизаш. Защото сега тази скоростност, която като цяло живота се характеризира, преди я нямаше. И всъщност това ускорение на живота пречи и на образованието да бъде добро, пречи на образованието да бъде бавно, защото нямаш свободното време, в което е така просто да застане и си кажа, абе, бате, днеска какви глупости говорихме по философия за някаква демокрация. Нали, да го обсъдиш със себе си, бих казал. Защото това също е част от бавното образование, според мен. Тоест бавното образование предполага да имаш едно време, в което, нали, бавността предполага да имаш едно време, в което ти сам за себе си малко да помислиш по тия теми. И като дойдеш друга седмица, пак на училище да кажеш, а, господине, аз мислех за това, дет миналата седмица обсъждахме и е, има един въпрос, дет много ме мъчи, нали? Еди къв си там. Що авторитарният режим не е по-добър от демократичния? Всякак си се опитах да ви разбера, нали? Обаче не мога бе да му се не види. Не мога. Всякак опитах, наистина. И каквото и да си мисля, така и така. Но това означава, че ти си спрял и си го мислил за малко. Спираш на едно място. Е, това е бавността. Че ти си костенурката. Ти знаеш къде ти е финалната точка и вървиш бавно натам. И се тая Ахил нека да спринтира. Не го знаем, нали, как завършва историята му. Майка му го е държала за петата, като го е потапяла, така че ще го простреля. Ти бавничко с твоята къщичка, никой не ти обръща внимание, давай нататък. И е, това е според мен някаква квинтесенция на бавното образование. Свободното време, в което наистина да всичко това, което си говорил, просто да някакси да потече вътре в теб и да го осмислиш. И да видиш какво ще остане и какво ще изхвърлиш извън себе си. Аз го виждам примерно с мен, защото и оборота на нашите животи също се е засилил по ред причини. С напредването на възрастта също. И, нали, с напредването на професионалните ни ангажименти. И
моята памет винаги е била страхотна памет. Изхващам все по-често, че забравям някакви неща. И после чуваш, то ги забравям и се сещам. Винаги се сещам, ето, поне в това отношение работи още паметта. Че това е, защото нещата, които забравям и не помня, са неща, на които не съм отделил време. Тоест, те не съм ги прецедил. Той мозъка има нужда това малко да поседи вътре, нали, за да остане нещо от него. А когато просто, да, дай тук една бърза оговорка и тук после още една и после още една, като нищо мога да запиша една оговорка върху друга оговорка и после да звъня и да се извинявам на някого. Защото не съм го осмислил. Осмисленето изисква време. Аз, да, много, много добре го формулира това. Мисля, че много адекватно и полезно как го каза. Много хубаво. Да, че още си мисля така за думите. Ами, аз виждам пак начин, по който може и така може да реално става един кръг към някакви други неща, които сме споменали по-рано в разговора. Сещам се за примера с ученето на стрелба с лък в Япония. Да. Където това, има клубове по стрелба с лък в университетите. Аз между другото там, като бях за една година, се записах в клуб по калиграфия. Калиграфията и стрелбата с лък са традиционни, ще да кажа, занятия, не са занятия. Дисциплини, дисциплини в Япония. Но има такива еквиваленти на други места и те по-рано в началото аз тръгнах с това, че може би бавното образование не е точно традиционното образование, но в същото време това е пример за обратното, как могат такива дисциплини да помогнат точно за това, което казваш. Обучението по тези дисциплини, поне по това, което аз съм виждал лично и знам, става много бавно. Аз почти не се научих на нищо в калиграфията, защото в един момент се правя да хора. Но, не защото имаш толкова бавно, имаше различни причини. Да. Но така и не стигна до това дори да пиша. Трябваше да си направя едно печатче, в Япония спозитени печатчета. Те са, ще кажа, някакъв не мрамор, но нещо подобно, да кажем. Като материал, на който се трябва да е изгладено няколко сантиметра ширина, квадратно. И има иероглифи написани с, да кажем, то е цялото име много често на хората. Това са червените печати, да, които се срещат по разни творби, като подпис. Те си имат различни видове печати, които се ползват в различни ситуации, но това, ако погледнем различни калиграфски произведения, да, и не само калиграфски, и картини традиционни японски, непременно ще видим на автора червеното печатче някъде. И на нас ни зададоха като задача сами да се направим такова. Дадоха ни блокчето, да, камък или там каквото е. И една шкурка. Трябваше да шкурим първо само да изгладим отгоре повърхността и след това да издълбаем. Всъщност не дадоха два варианта. Или да издълбаем, или да или да стане по-скоро изпъкнало. Да. И аз шкурих там блокчето за печата и така и не, в някакъв момент изникнаха някакви други неща около мен, не спрях да хора и с това си останах. Но тръгна да говоря и за стрелбата с лък, където пък това те направи, така го знам от нейния опит, но мисля, че е известно, че на много места, поне в ПЛН, се преподава, като в началото само дърпаш лъка без да стреляш. Да. И много време го правиш това. Даже може да бъркам за това, но може би в началото дори правиш движенията без лък, не знам. Но със сигурност има момент, в който просто дърпаш лъка без стрела и го отпускаш и това го правиш много време. И това е нещо, което може би зависи от културата, но в определени култури може да го вземем като добър пример, който да се отнесем към всичко друго, което споменаваш, като вдъхновение от традиционното образование. Някакво търпение и точно оставане на време този процес на учене да първо всичко това е свързано с практика. Ние не си говорихме за практика на по-рано. Всичко това е свързано с практика, но не само. Това е свързано с... Има си някаква философия в тези неща. Съчетано с практика, съчетано с бавно прекарване това време и осмислене на тези неща. Горе-долу си почти всичко, за което си говорихме. Сега не ни учи да си пишем, да си попълваме данъците по никакъв начин или да ни вземат на работа в Microsoft, примерно.
може би трябва да видим как може да се комбинират двете неща, но го виждам като добър пример за доста от плюсовете на бавното образование, за които споменахме до сега. Ами това е едно от нещата, които аз прилагам. Сега може малко да те шашна, защото май не съм ти го разказвал това нещо, но няколко поредни випуска, този сега в момента ми е изключение, защото по стечение на обстоятелствата изпускахме доста часове и аз се отдадох заринат в собствените ми задължения на малко по-малка грижа по отношение на бавността на образователния ни процес, но в поне 4 поредни випуска заделях по 5 минути, аз имам 80 минутни часове, т.е. 2 часа ги карам заедно под формата на блок. И заделях 5 минути, в които молях всички да спрат да правят каквото и да било, да си цъкат на телефоните, да си говорят или каквото и да е, и просто временно да се опитат, без да заспиват естествено или нещо подобно, дори не точно да медитират, а по-скоро да останат в края на часа, присъствайки сами за себе си сред другите хора. Mm-hmm. Да се опитат да бъдат осъзнато просто в това място. Ето, в момента аз седя в стола си и просто си седя и 5 минути ще минат и аз просто ще си седя в стола без нищо особено да се случи. Няма да се прозявам, няма да си штракам по телефона, няма да си говоря с другарчето до мен, няма да пиша нещо, просто искам да съм тук. И в това време искам това, което сме говорили предишните 75 минути, да видя колко може да се прецеди през тях. Mm-hmm. Обаче, тук каменната стена, в която се сблъсках, е факта, че не вярвах, докато не го видях с очите си, но първо, айде, първите пъти за много от учениците, това изглежда малко култистко. Нали? Тук, какво правим? Това е йога студио, някакво ли е някакъв култ, почит към Бога на мълчанието или какво? Има позитивни неща, които могат да се със сигурност извлекат от такива примери. Аз мисля, че това е много важно и даже бих препоръчал всеки, който има възможността, учител една минута да заделя на края на часа си за това нещо. Това е много, много, много интересно е за преживяване от самите тях, защото те не са свикнали с него. Аз така им говоря през това време, малко като такава водена медитация, нали? Но не е медитация. Давай, лама. Много, много държа на това нещо. Това няма никакъв култов елемент няма в него, но примерно им казвам, осъзнайте сега, вижте в момента колко бърза света около нас. Чуйте в съседния клас как викат нещо там, случва се някакво състезание, отворени са обикновено прозорица, нали, чуйте автомобилите навън, чуйте хората по улицата как върват бързо. А ние сме супер богати на време, ние сме супер спокойни, ние просто си седим тук, нека другото да тече реката около нас, ние в момента сме непоклатими, стабилни и се намираме на това място. И си мислете за демокрацията, нали, междувременно, защото това е нещо, което сме обсъждали. Просто оставете, обаче не си мислете много-много за нея, оставете просто да изтече през вас тази демокрация, да видите какво ще ви остане, каква мисъл кристализира в главата ви след всичко, което сме обсъждали през този час. Някой път, нали, казваме някакви шеги от типа на в този момент осъзнайте колко сте незначителни и колко е безсмислено съществуването ви и тъна. Нарочно с цел да провокирам, нали, някоя и друга усмивка и тъна. Но това трябва да, разбира се, прави много внимателно упражнение. Но това, с което се сблъсках, основната така каменна стена е разсейването. Наистина се оказва, че това, което казват в момента за дефицитите на внимание, е 100% вярно. Значи аз виждам една стая с 30 души. Ето една тема, която не споменах, но мисля, че стана доста дълъг разговор и можем да го оставим това за някой друг път. Колко трябва да е голям един клас. Бавно образование с 30 души много трудно се прави. Виж, с 15, може си говорим вече. Дестина мечта. Но виждам едни хора, които аз им казвам сега тук няколко минути, нали, нищо няма да правим. И на 300-та секунда едни нервно клатещи се крака, оглеждащи се хора, ох, аз не мога стоя така просто на едно място без нищо да правя, една трескавост, невротичност и така нататък. И масово, в толкова много хора. Много странно. И затова леко съм внимателен, нали, когато го употребявам. Сега, за да си изпълня само за финал на разговора ни обещанието и да видиш всъщност колко хубаво звучи една учебна програма. Иначе имаме 72 часа философия в 10-ти клас. И ето каква е учебната програма по философия за 10-ти клас. Какво ни казва тя? Това съм си го изтеглил от сайта на МОН. Там всеки може безплатно да го намери. Тази програма описва обучението по философия в 10-ти клас. Неговата основна цел е да подпомогне развитието на автономна личност, която е подготвена да участва съзнателно и конструктивно в живота на социалната общност. Тази цел се постига чрез систематично развиване на самостоятелно, критическо и творческо мислене, чрез формиране на комплексни, познавателни и функционални компетентности и чрез запознаване с класически проблеми и постижение на философската традиция. Виж на теория колко хубаво звучи. Това, точно това, което ти казваше по-рано, нали? На нас
ни трябват мислещи, критични, аналитични хора. Тук на теория точно така звучи. Обучението по философия в средното училище се основава на ценността и авторитета на философската традиция и се ръководи от следните принципи. Съгласуване с нуждите и интересите на ученика. Умножи по 30, защото това сте учениците. Диалогичност. На всеки, ако може да си каже мнението. Нали? Интерактивност и интерсубектност в образованието. Значи да работят и по групи, да работят и неща, които не са просто лекции и им изнасяш, а те записват бележки. Развитие на ключови компетентности. Тук не са посочени. Какви са, но по-късно са избрани. Партньорство. Развитие на класа и училището като демократични общности. Звучи феноменално. Обаче това с 2 часа в седмицата. За 2 часа в седмицата е реалистично и това е, нали, в тая една година, в която най-много се учи философия. Колко е реалистично да се постигне която идея от тия всичките цели, които са заложени тук? Това е сигурно, ако всеки ден учиха само философия, за 5 години щяха всичките да бъдат дълбокомислени гении. Нали? А не като има една книга на много добър американски образовател, Джон Гатъл, мисля, че Джон беше, със сигурност Гатъл му е фамилията, който не знам с колко пъти е там учител на годината за щата Ню Йорк, еди какво си, и неговата книга се казва Затъпяването, истинската цел на образованието. Нали? Той много е вникнал в това и казва просто очевидно държавната цел на образованието е яко затъпяване, повтаряне на едни и същи досадни и тъпи неща, така че учениците тотално да се откажат от това. И после като отвориш, нали, вътре, междувременно в тия 2 часа седмично се предполага, че тук имаш едни три области на компетентност. Личност и общество, познание и реалност, критическо мислене и аргументация, в които имаш един куп знания, умения и компетентности, които се очакват от учениците. Включително участва ангажирано и съзидателно в живота на общността. Окей, 30 души, 2 часа седмично. Изследва проблеми, като създава хипотези и проверява валидността им и тъна. И как да го постигнеш това? Като имаш анализ на философски или друг специализиран текст, създаване на аналитичен текст, участие в дискусия, анализ на каус, разработване на проект, публично представяне. Нали, сети се, че от тия 72 часа поне 20 часа са ти загубени за празници, почивки и някакви други невъзможности нещо да се случи. И така, и след това, нали, разписани е неща. Но за капак на всичко, изискванията са ти, нали, в тия 72 часа да имаш определено разпределение на учебните часове. И виж колко е математически прецизна нашата система. Дори не ти е казано колко часа горе-долу какво трябва да правиш. Но за нови знания 40% от часовете. За упражнения и практически дейности 45% от часовете. За обобщение 7% от 7% от 72 часа. Какво са... И за контрол и оценка 8%. Значи това е някак си е повече, но не може да е цял час повече, защото нямаш 100 часа, съответно не можеш да си позволиш един час отгоре да го правиш. Как са го смятали? И накрая ти казват дори, че при формиране на срочна и годишна оценка трябва индивидуалното участие в работа в клас да е 25%, индивидуалните писмени задачи 20% от оценката, контролните работи 25% и участието в групови задачи 30%. И как по-точно за 2 часа седмично с 30 души някой наистина си представя, че това тук може да бъде изпълнено по какъвто и да е начин. И проблема не е, че то съществува. Тук някой е седнал и е направил някаква супер еквилибристика, някаква математика от бъдещето, която ни още не е позната, за да ги разпредели тия съотношения. Но това е абсолютно безсмислено. Вместо просто да кажат, намерете начин да постигнете и тия цели. Буквално могат да се махнат всички страници с изключение на ето тази, която казва какво се очаква учителя да възпита. И да се даде, разбира се, един примерен инструментариум. Предлагаме ви да използвате това, това, това и това и това, за да стане. Но не. 8% от часовете за проверка и контрол и обобщение и 7% от не знам си какво. Е, това е абсурда на традиционната система. Не, тя се подчинява. Тук някой силно е бил не просто потупан по раната, бил е награден за това, че процентно е сметнал точно какво трябва да се случи като разпределение на часовете, за да бъде оптималното перфектно обучение по философия. И това е пупикок, смисъл, абсолютна глупост. Страшна простотия. Математизиране на нещо, което трябва да бъде абсолютно освободено от подобни ограничения. Да, и то вероятно води до грешно, т.е. неправилно фокусирано от самите учители, които ако някой може да каже, добре, сега за да съм добър учител, трябва да го прилагам това,
сега ще гледам точно, ще смятам всичко и това ще направя и стана много добър учител, нали? И ставаш ръб, който просто възпроизвежда. И това не би било толкова грешка на самия този човек, колкото на тази система, която го потиква към нещо такова, за съжаление. Един учител, който завършва на 23 годишна възраст магистратурата си и постъпва на работа за първи път в училище. Може би той е единственият учител по философия в това училище или география или каквото иде. Откъде се ръководи, ако не от държавните образователни стандарти, които са му възложени? Или ако се каже, сега ще ми уволнят, ако не направя 7%, 8% изпитване на всеки учен. Как да бъдат 7% изпитване и 8% обобщения? Нали? Абсурдно, просто, да. Просто е, поне да бяха разписани колко часа трябва да бъдат посветени, щеш да е окей, нали, едно такова разприема. Това с процентите просто е безумно. И на всеки един начин ти трябва да напишеш две оценки, но междувременно срочната и годишната оценка се формират на пет критерия, които са в някакви процентни съотношения помежду. Абсурд. Ето това е нещото, срещу което бавното образование се бори. Тоест, твърде много да влагаме някакъв... Това не е разум. Това е ненужна сметка в нещо, което рациото ни диктува, просто да. Бюрокрацията, да, точно така. Просто да се доверим на учителите в крайна сметка, малко или много. И между другото, ако усилието, което отива в изготвянето на тия програми, отиде в подготовка на едни добри кадри, които да бъдат и едновременно, нали, да им идва от природата, да са талантливи, т.е. но и добре подготвени учители, ти ще имаш много по-добра образователна система, отколкото някакви разписани правила, които просто са там. И така. Бавно, ма ние гледай тук вече аз като става дума за образование и направо разпалвам се, това е... Бавно подивяване. Бавно подивяване, ма не толкова бавно даже. Бързо, високо, оборотно, интензивно подивяване. Еми, много се радвам, че успяхме да поговорим малко и по тая тема. Ще продължим поредицата за бавното, с поне още един епизод, който сме планирали, но няма да издаваме какъв е. Обаче приемаме залози. Така че, нали, проценти. Да, ще направим после една графика, колко процента на какво сте заложили. Ако искате някакси да стигнат до нас, естествено, че можете да ни напишете коментар под YouTube видеото, но има и друг вариант и то е да ни ударите едно рамо на racio.bg/support, където ще видите как евентуално можете да станете меценати покровители на рациото в България, поне на нашето рацио, и да ни помогнете да продължим да правим бавни, бързи, изобщо средни, умерени по обороти епизоди на подкаста, а пък ние ще ви се отплатим с достъп до, Ники го спомена преди много време, един Discord сервер, в който всички наши патрони от Patreon могат да влязат във връзка не само с нас, ами и помежду си. Една, бих казал, впечатляваща общност се оформи около рацио. Така че добре дошли сте там, вижте на racio.bg/support. Благодарим ви, че ни слушахте, ако сте ни слушали, че ни гледахте, ако сте ни гледали, и че продължавате или ще продължите да бъдете с нас и в следващите епизоди. Не забравяйте, няма за какво да се бърза, крайната, финалната точка, макар и неизвестно кога, ще настъпи за всички ни, няма нужда да настъпва бързо, живейте бавно, радвайте се на живота и... Пръскайте хубаво образование около вас, не знам, защото образованието не го казахме, но до голяма степен зависи и от хората, с които се обграждаме. Формалното образование си е формално образование, ама неформалното също го има и в, може би, едно перфектно бавно училище дори съученици ще си преподават един на друг и ще си обсъждат, ще си хуртуват, така да се каже, по всичките тия теми, дано в някакъв момент нашите внуци и правнуци да доживеят до едно такова училище. До тогава ще се чуем следващия път с следващата ни тема. Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодарим и на екипа, който е замесен с това видеото и аудиото да достигат до вас. Този път не Георги Батилов, а Сашо е в съседната стая. И разбира се, прекрасния Явор Пачовски, шефа на звука. Чао и до скоро!